Защитата на българо-турската граница ще бъде основна тема на конференцията «Гранична сигурност и сътрудничество», която ще се проведе в Одрин. Във форума ще участват вътрешните министри на двете страни Валентин Радев и Сюлейман Сойлу. Форумът се организира от посолството на България в Анкара и делегацията на Европейския съюз в турската столица и е част от програмата на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. На конференцията ще бъдат обсъдени редица теми, засягащи контрола и сигурността на границите. Основен лектор ще е Бернт Кьорнер, заместник изпълнителен директор на Frontex.